Честит празник, Мария! И благодаря, че за толкова много хора си била началото на една нова вяра. Преди да започна тази притча, която искам да ти дам, искам да кажа нещо. В живота има хора, които заемат високи позиции, има хора, които печелят уважение, има хора, които постигат успех, но има и много редки хора, които не просто променят резултати. Те променят човешки съдби. Вярвам, че днес на този ден, свят, Успение Богородично, не е случайно, че празнуваме името Мария, защото това име носи в себе си една особена мисия. Да бъде закрила, да бъде надежда, да бъде човекът, който остава до теб, когато всички останали си тръгнат. И когато мисля за това, се сещам за една жена. И тази жена се казва Мария Стоева. Разказват, че Бог понякога наблюдава хората не по това колко високо са стигнали, а по това колко хора са изправили пред себе си. Един ден ангел попитал Бога: Господи, как избираш хората, които да водят другите? Бог се усмихнал и казал: не избирам най-смелите, не избирам и най-красноречивите, не избирам най-умните. Избирам онези, които не забравят какво е било да започнат от нулата. Онези, които помнят собствените си страхове, защото само те ще разберат страховете на другите. И ангелът попитал: а как ще ги позная? Бог отвърнал: ще ги познаеш по едно. Когато някой плаче, те няма да го съдят. Когато някой се страхува, те няма да го подминат. Когато някой изгуби вяра, те ще му дадат част от своята. И тогава ангелът видял една жена. Не стояла най-нависокото място, не търсила възхищение, не говорила за себе си, говорила за хората. Радвала се на чуждите успехи, така сякаш са нейни. Болката на хората не я натоварвала. Тя я превръщала в надежда. Падането им не я отказвало, тя им подавала ръка. И всеки път, когато някой казвал не мога, тя спокойно отговаряла: аз ще вървя до теб, докато повярваш, че можеш. Ангелът се усмихнал: Господи, това ли е човекът? Бог кимнал: да, защото истинските лидери не карат хората да вървят след тях. Истинските лидери вървят до хората, докато един ден те започнат да вървят сами. Минала година, хиляди хора минали през живота на Мария. Някои оставали за кратко, други за цял живот. Но всички си тръгвали с нещо, което не можело да се купи. С повече вяра, с повече смелост, с повече надежда. И когато ангелът отново попитал Бога каква награда ще получи тази жена, Бог се усмихнал: най-голямата. Един ден, когато погледне назад, няма да брои договорите, няма да брои наградите, няма да брои сцените, ще види лицата, ще види хората, които са повярвали в себе си, защото някога тя е повярвала в тях, и тогава ще разбере, че това е най-красивото богатство, което човек може да остави след себе си. Мария, днес носиш името на жената, която целият християнски свят почита като символ на любовта, закрилата и безусловната грижа. Не знам дали има случайности, но вярвам, че има хора, които носят достойно името си. Хора, които всеки ден закрилят нечии мечти, пазят нечия надежда и вдъхват вяра там, където другите виждат страх. Вярвам, че ти си един от тези хора. Честит имен ден и нека Света Богородица закриля теб така, както ти всеки ден закриляш мечтите, надеждите и бъдещето на толкова много хора. И нека никога не забравяш, че понякога най-голямото чудо, което Бог прави на земята, е да ти изпрати един човек в живота на друг човек, за да му помогне да повярва, че може. И за мнозина този човек си била именно ти. Благодаря ти, че си и в моя живот, и те обичам безкрайно.